Може ли да ви попитаме? За малко само. Важно е, защото е свързан с вашия град. Вие нали тук си живеете? Ами не. Къде живеете? Уча в София и не съм от Враца. Откъде сте? От Конина. Добре, чудесно. Аз все пак искам да ви попитам, вие сте млад човек. Какво според вас е важно да се прави, за да може държавата ни да върви напред? Какво ви липсва? Какво бихте си пожелали? Ами не знам. Как така не знаете? Не знам. За това младо поколение, за това детенце на година и 2 месеца, аз ви казвам, детските не стигат за един памперс, за един пакет памперс. Това е последното, което искам да ви попитам. Да, в действителност това е сериозен проблем. Много пък млади хора, преди още да са се венчали, избират пътя на миграцията. Дали към по-голям град, дали в чужбина. Да, така е, защото аз пак ви казвам, като съм работила в градото и знам колко много са навън. Много хора са навън, много млади семейства са навън. Аз ходих да работя 10 дена в чужбина, за да мога да им помогна. Разбирате ли, както каза моя син, изгонихме младите хора, сега ще изгоним и пенсионерите. Да отиваме да обслужваме други пенсионери, за да изкарваме някакви допълнителни пари. Какво правиме в тая държава? Хубаво магистрали, да, стадиони, да, площади, да. Нали всичко това е добре, това е пак за това поколение. Но то трябва да израсне. То трябва да има най-необходимото. Светла Султанова. Добре, чудесно. Госпожица Султанова, предполагам? Или госпожа? Добре, чудесно. Искам да ви задам един такъв въпрос. Вие сте млад и усмихнат човек, това е очевидно. Какво бихте казали? Какво бихте си пожелали? Какво очаквате да се случва в държавата ни, за да може нещата да върват по-добре и да речем да живеем по-добре? Ами, много ми е болно, но темата за здравеопазването е под всякаква критика. По новините гледам все лоши неща. Малко там да поправят нещата. Здравето е най-важно за човека и щом го има то, хората ще работят, ще изкарват пари. Сега безработицата не мога да кажа за нея. Има, няма работа. Хората все някак си карат, но без здраве. Какво е важно да се случва от ваша гледна точка? Ние имаме такава рубрика "Микрофонът е ваш", за да може държавата да върви напред. В този град не се случва нищо като в цяла България. Общо взето запада със страшно бърз темп. Виждате сами, че няма кой знае колко хора. Преди 5 години, когато дойдох, наистина беше много оживено, но вече не. Поне малко подкрепа от държавата за младите хора и за бизнеса като цяло. Да ни пречи на бизнес. Поред вас това ли се случва? Държавата не помага достатъчно на бизнеса, дори и му пречи. Да. Какво се изразява това? Бюрокрация основно. Ами тук няма. Тук работа няма. Поне във Враца няма.